Какво ще кажеш за образа на Квартала по медиите? Медиите, как да те обясна, медиите само идват, когато са изборите в Квартал Столипиново. Сега ще бутат на ефто също. Така, като почнат да бутат и тогава идват, ама тогава авти в работа. Когато са изборите, тогава идват. Аз говоря на него истината, нали? Той обръща камерата наопак и говори друга работа. Те не говорят реално тук. Медиите, особено медиите, не говорят реално. Както му отърва, нали, така обръща камерата. Целите думи, които аз говоря, тук както ми снима сега, там няма да ми снима така. Той държи камерата, нали? Обаче онея думи, дето са реални, дето ги казвам, той не ги снима. Той търси онея човек, дето не е образован. Той сега, като дойде при мене, аз нали тук съм дароударец. И сега те ме гледат тук. И като дойде да говоря с мен, аз колкото му почвам да говоря, него не го търва. И той търси необразован човек. Дето този човек не може да говори, тогава вече той показва на телевизията това нещо, тази камера. Ама другото, дето хубавото, дето този човек хубаво му говори нещо така реално за Квартал Столипиново. За това Столипиново така дойде, така ще се върви. Защото тук те не могат да се зададат ред в Квартал Столипиново. Те ако искат, ще го зададат този ред. Ама те казват, те така са свикнали, те така умират. Те дойдоха по-милната година, преди 2-3 години, софиянци да оправят Квартал Столипиново. Те откраднаха парите в Столипиново и на Столипиново избягаха. И нашите са виновни. Правителството вътре в Квартал Столипиново и район Източен, кметството. И те откраднаха парите. Взимаха на Столипиново всичко. Ами, какво ще кажеш за незаконните постройки? И хората си, както и се искат, така правят, ама. И нашето кметство така му го дотърва на него, разбираш ли? Я кажи, как си представяш бъдещето на Столипиново? Бъдещето на Столипиново си представям една хубава партия, дето да мене за Столипиново, разбираш ли какво искам да кажа? Дето обича Квартал Столипиново, дето така и има надежда към Квартал Столипиново. Така нещо да гледа на Столипиново като... Иначе, това тук дето в Столипиново, тук в Столипиново, тук в Столипиново, иначе ние имаме и хубави момчета, и лоши момчета сега, нали? Така. Ние имаме тук в квартала Бръсталя, имаме шивачи, имаме щарачи, имаме ковачи, имаме бая заначи имаме. Да правя съюзна заначина в Квартал Столипиново. Айде. Благодаря. Аз благодаря, Веро. Чао! Айде, направи. Чао! Айде.